И така, твой ден продължава. Захващаме с една от темите, които днес народните представители на извънредното си заседание ще нищят в пленарната зала, а именно митничарите да изземат пари на границата за дългове към НАП. Това са промени, заложени във валутния закон. Деян Драгиев, който е адвокат е тук при мен, и Румен Галабинов, който пък е в ролята си, експертизата си на икономист на пряката ни линия. Здравейте и на вас, господин Галабинов. Здравейте. Първо ще отправя поглед към юристите в студиото, господин Драгиев. Кажете ми, има ли нещо, което вас лично като юрист ви смущава в така заложените промени? Доколко законово ще бъде това наистина митничари да иземат пари на границата ни за дългове? Как се известяват изобщо хората, които имат такива задължения, пък нямат специфичните ПИК кодове или там, както се нарича, електронни подписи към НАП? Ако нямам такова нещо, аз може също да съм задлъжняла с години. Да. Сега, тук трябва да направим разграничение между няколко неща. Давайте. Едното е това, че тези промени, които се приемат в валутния закон, те са част от пакет мерки, които идват по силата на европейските регламенти, главно в сферата за борбата срещу пране на пари и санкциите и всичко останало законодателство от този вид. Като там специфично целта е пари, които са с неизяснен произход, да бъдат декларирани и естествено да бъдат разследвани, ако бъдат установени такива. Сега, отделно се правят и се внасят промени към чисто наше вътрешно законодателство. И до сега съществуваше такова задължение за деклариране. Къде е особеността и защо в рамките на този пакет, който идва по силата на правото на Европейския съюз, тези промени, които се правят, са с цел, когато парите бъдат задържани, да се уведоми на Националната агенция за приходите, която да има възможността да наложи обезпечителни мерки. Mm-hmm. Това, което вие казвате, е въпросът, че това ще се случи тогава, когато се установи, че за съответното лице той има публичен дълг над 5000 лева. Но за да е така, това са публични изискуеми задължения. В нормални случаи би имало образувано дело при публичен изпълнител в НАП. Тоест този човек би следвало да знае. Ако му бъде образувано дело при публичният изпълнител в НАП, той би трябвало да бъде уведомен. Имаме ли пропуск в тази система? Хора, които са публично задлъжнели, да не знаят. Да, разбира се, би имало пропуск, ако съответното лице, публичният изпълнител, не му е изпратил покана за изпълнение и това би било ненадлежна процедура по публично изпълнение. Той вече не би знаел за това. Така, и тук вече не стигаме ли до някаква форма на незаконност на тези промени спрямо лицето, спрямо гражданина? Не, на самите промени не, но незаконността, която вие правилно усещате, че би могла да съществува, би била тогава, когато съответното лице бъде спряно на границата. Окаже се, че той има публични задължения, биха били задържани тези парични суми, но се окаже, че то никога не е било уведомено от НАП в неговият конкретен случай. Да, тогава на тези мерки те биха били обжалваеми и биха били отменени. Тоест биха паднали в съда. Да, точно така. Те са обжалваеми по линията на административно-процесуалния кодекс. Сега ще дам думата на господин Галабинов. Само две изречения преди това, за да очертая горе-долу картината относително на нашите зрители. Митничарите ще проверяват дали гражданите, които изнасят към страната извън Европейския съюз 30 000 лева или равностойността им в друга валута, имат задължения към хазната. Ако дължат над 5 000 лева, парите ще бъдат задържани и най-късно до следващия ден митниците трябва да сигнализират НАП. Данъчната агенция ще разполага с 10 работни дни да предприеме действия, за да си обезпечи дължимите суми от приносителя. Господин Галабинов, на вас как ви звучат тези промени? Тези промени в общи линии следват промените, които са направени преди години още от повечето от европейските държави, членки на еврозоната. В рамките на еврозоната има съответните мерки, както по линия на пране на пари, така и по легализация на парични потоци, а също и възможности за разплащане в брой, които са твърде лимитирани. Тоест, тук говорим, че има други държави, в които практиката е за не повече от 2000 евро, да кажем, които да могат да се изнасят извън държавата или пък да се внасят в брой в другата държава. Тоест, ние тук
сравнително с тези цифри не сме от най-рестриктивните. Това да. Искам да кажа. И това е европейски регламент, да кажем. Това е европейски регламент, да. Доколкото разбрах аз, се приема заради Шенген и плана за възстановяване и устойчивост. Да, да, точно така. И това е посоката. В общи линии, без наличните плащания, картовите плащания, предстои въвеждането на дигиталното евро, вероятно от следващата или по-следващата година. Тоест, това са неща, които позволяват ние в себе си да носим все по-малко пари в брой. Единствената причина, заради която би могло някой да носи големи суми в брой, е евентуално да извършва някакви сделки на място, които да налагат плащането в брой, но това специално за страните от еврозоната отдавна вече не е практика. Готови ли сме обаче? Да. Това още би могло да е за други държави, които са съседни на нас, но не са членки на Евросъюза, пример. Господин Галабинов, готови ли сме обаче да вкараме в сила тези промени с оглед хипотеза, която сега разиграхме с господин Драгиев тук в студиото? Един човек, един гражданин отива, тръгва за чужбина, но не е бил надлежно уведомен за задлъжнилостта си. И съответно всичко това ще падне в съдебна фаза. Ами да, това е възможно. Това е правна техника, адвокатска, нали, работа е всичко това, но на над 90% от хората, които пътуват зад граница с въздушен, автомобилен, морски и всякакъв друг транспорт, не носят такива чак наличности. Нали, хората си носят наличности, колкото да имат за, да кажем, определен кратък срок от време, и всичко останало го разплащат с карти или по банков път. Така че това не е типичен пример, и аз мисля, че и към момента това не е практика за България. И това няма да наложи някакви, пак казвам, извънредни рестрикции. Добре, напротив, а ще има ли... Все още българското законодателство е либерално в това отношение. А ще има ли ефект за събираемостта? Вероятно, хазната. По-скоро ще има ефект за дисциплиниране на хората относно плащането на техните задължения, било то към държавата или към други длъжници, които са предявили своите претенции и искове. Добре. Благодаря ви, господин Галабинов. До нови срещи в студиото на Твоя ден. Господин Драгиев, с вас да завършим. Ако трябва да дадете чисто юридическата, експертната оценка на тези промени, по-скоро добри ли са те и ще имат ли някакъв наистина разумен ефект? Ами те са в голяма степен неизбежни, защото, както и коментирахме, да. Те са по силата на такива правила, които ние така или иначе трябва да въведем. Част от тях така или иначе и досега съществуваха в българското законодателство, защото и досега при наличието на дълг от 30 000 лева, която пренасиш през граница, се прави проверка дали имаш публични задължения над 5000 лева. Следователно, това и до сега го имаше. Но аз съм напълно съгласен, че целта на тези правила е най-вече да дисциплинира. И най-вече там има още една разпоредба, която се внася, че дори сумите да са под 10 000 евро, което е изискването на регламента, ако има основателно съмнение, че те са резултат от престъпна дейност, могат да бъдат задържани, за да може да бъдат наложени обезпечителни мерки и в последствие да бъде направен контрол за техният произход. Тоест, това наистина е може би нещо, което е с най-голямо значение за обикновения, така да се каже, гражданин, защото не всеки пренася по 30 000 лева през граница, докато целта на тази норма е дори да пренасеш и под най-ниският праг, който е 10 000 евро, отново да подлежиш на контрол. Благодаря ви много, господин Драгиев, за това, че бяхте наш гост. Уважаеми зрители, чухте юридическата и икономическата гледна точка на тези промени. Очакваме да чуем днес и в пленарната зала какви ще бъдат изказванията и позициите на различните парламентарни групи по промените в валутния закон. Промени, които е хубаво всеки един от нас да бъде информиран като физическо лице, като гражданин, защото може да попаднем в такава ситуация, а и трябва да познаваме промените в закона. Това е финала на Твоя ден за днес. Бъдете с нас и утре, точно в 9, с анализите и коментарите по водещите теми от деня. А сега останете с програмата на